Здравейте, с въпросите, които ни изпращате. Иван Грозданов се интересува от това какви материали използват производителите на екипи във Формула 1, еднакви ли са те, само Алпин Стар ли произвежда конкретно всички тези важни за пилота дрехи и действително как точно има изисквания за тях. Значи първо не е една единствена марка, няколко марки, всеки отбор си има договор, има си дългогодишно сътрудничество с различните производители на екипировка за Формула 1. Като екипировката за Формула 1 трябва да отговаря на изисквания по стандарт на FIA. Примерно трябва костюма да бъде, който пилота облича, трябва да бъде огнеупорен. Прави се от много специфични материи с високо съдържание на въглеродни нишки, но азбестови тъкани имаше на времето, които сега са забранени, защото пък са канцерогенни, но примерно екипа трябва да може да издържи при температура над 1000 градуса в пламъци определено време. Цялото бельо, нека така да го кажем, което пилота носи под костюма също, трябва да отговаря на определени изисквания. Всички тези неща са ясно разписани. Сега дали в материалите има някаква разлика? Да, вероятно има разлика. Има разлика в теглото, всеки гледа да е по-леко в същото време, но трябва да е достатъчно огнеупорно, трябва да е достатъчно поемащо влагата. Един куп изисквания са много скъпи, много сложни са тези екипи, които пилотите използват. Писали сме на списанието специални и повече от един материали за точната структура на тези дрехи, които те носят, обувките, които обуват, дебелината на подметките, как всичко това се конструира и по какъв начин се създава, как се проверява. И тези неща са абсолютно строго регламентирани. Никой не може да направи никакви различни тълкования на правилата. Просто FIA хомологира тези правила, тези екипи и тогава пилотът е в състояние да ги носи. Сега в някои от състезанията може би прави впечатление, пилотите слагат едни особени жилетки с гел за охлаждане. Той е също много специфичен, пак със специални изисквания към него. Дълго време тези жилетки примерно стоят в хладилна камера преди да ги облече пилота и гел е с такъв състав, че при двучасово състезание реално държи тялото много по-хладно, отколкото температурата в кокпита, защото примерно при 60 градуса, както е случая във Франция, на асфалта температурата в кокпита просто е невъзможна човек да издържи час и половина в нея без специална подготовка и без тези помощни средства. Знаете какво стана с Хамилтън, който пък беше останал без работеща система за подаване на течност. И много, много специално е цялото облекло и цялото оборудване на пилотите. Пак казвам, различни фирми са, съвсем не само Alpine Star, OMP, Spatco и така нататък. И всички те работят много активно за развитието още и още на тези дрехи, които използват състезателите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.